Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Нещото, което чакахте от толкова дълго време, най-после ще бъде осъществено. А именно, не само тунинг на кола, ами, както сте видяли от заглавието, ще купим най-големият гараж в играта. Сградата е на 5 етажа и може да побере цели 50 автомобила. Ще бъде много готино, между другото, ако отгоре има и място за хеликоптер. Нямам никаква представа все още, тъй като не съм я купил, нито съм я разглеждал в интернет. А вие, ако имате някакви идеи за неща в GTA 5, които все още не сме направили, може да ги напишете долу в коментарите. Също така, ако желаете още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. За всички, които са нови в канала, тъй като едни 30% от гледащите никога не са се абонирали, не знаено защо, ударете тежко subscribe бутона, защото сме адски близо до 500 000 абоната. А пък до вечера ще бъдем наживо в стрим канала, където ще играем GTA 5 Roleplay. Така че ще ви очаквам. А сега, първото нещо, което ще направим преди да купим този гараж, е да въртим на колелото на късмета. Може да има някоя интересна нова кола. Голфа още! Брат, това голф колко време ще седи тук, бе? Както и да е, дано не ми се падне. Я да видим. Раз, два, три. Ако се падне голфа, него ще тунинговам. Ами, няма да бъде той. Мистери? Ей! 20 бона. Добре, нека си ги обменим, тъй като имам 65 000 в чипове. С колко пари разполагам? Ау! 3,8 милиона. Дали ще ми стигнат и за двете? Предстои да разберем. Така, влизаме в телефона. И сега си нямаме представа откъде да го купим. Той е най-отгоре. 5,7 милиона за гараж на Eclipse Boulevard. Така, цъкаме тук, за да изберем интериор. Имаме този индустриален. И... оу! Аха! Това сменя LED светлините. Мале! Черно с червено! Хахао, брутален е! 2,7 милиона! С богом, кинти! Оу, определено ще ни трябват за тунинга. Това трябва да бъде ето тук. Аз обаче искам да мина през фризьор преди това, тъй като правихме криеница. И прическата ми е ужасяващо зле. Ау! Ето така, само че ако може черно. Пак не е най-доброто, ама няма кой да се занимава. Пак поне от тук не ми стърчи коса като на някоя йети. Айде да видим как изглежда този брутален гараж. Мама мия, всеки момент ще го видя. Така. Оу, той отвън е черен. Хо-хо-хо-хо. Добре. Защо не са махнали табелата for sale, ей? Влизаме. Ще има ли някакво интро? Имаме просто 5 нива. Няма значение, предполагам всички ще бъдат еднакви. Моля! И изглежда по този начин. О, поне мога да вляза тук, добре. Имаме си котлон, лаптоп с камери, които не работят. Сложили са просто снимки. Така. Кухнята обаче е брутално добра с това червено. Аха, дават си анимация. Мисля, че избрах най-добрият цвят. Тук. Аха, мога да си управлявам превозните средства. От тук. Имаме покрив. Я да видя Basement 5 дали е същият. Предполагам да, но... да съм сигурен. Да, същият е. Окей. И искам да видя как е на покрива. Ще сде готино и на него да мога да си съхранявам коли. Оу! Това определено не го очаквах. Имаме си хладилник с отопление отстрани. Готини диванчета. Растителност. Охо! Големи хладилници.
още едно място за почивка. Ай, тук един басейн да бяха изступали. Кво са ми ги сложили тия кошари тука, бе? Пичове, вие какво правите на моя покрив, а? А да ви питам аз. Ай си взимате бирите и да се умитате, какво ще кажете? Броя до 3. 1. 2. Махайте се от тука, бей! Що не мога да го оцеля, бе? Оу! На тоя му избих направо... Не знам... Половината зъби сигурно. Пич! Стой, ще те обера. Скачай! Искам да те видя как скачаш! Айде бе! Дебелюшко! Скачай! Скачай бе! Какво правиш на покрива ми бе? Тук нали знаеш, че някой да те види? Мога да те пребия както си искам. Бавно и мъчително. С бокса. Ева тука. OG style. GTA San Andreas. А, да. И няма да го оценя. Ай, са през главата. Пам! Абе, трябваше с бокса, бе. Затова ли го извадих? 20 кинта. Ама те ли неки ли ще ми пращат? Абе! Само да се е качил доктора. Тук и него ще нокаутирам. Подгони ме полиция. Пичове, ние сме в Америка, нали знаете? На моя територия... Ако искам и ще ги разчекна. Айде, нямаме. Чао, чао. Така. Да видим коя ще бъде колата, която ще тунинговаме. И още колко пари ще ми трябват. Между другото, нямаме Obey 10T в колата. Почти съм сигурен. А пак тя е базирана на Audi R8 генерация 2. Ами ще трябва да го проверим, тъй като не са малко пари, не ми се иска да ги хвърля и така на вятъра, въпреки че съм на 99,9% сигурен, че нямам. То пич пък не иска да ми доставя докато съм в гаража, окей. Чайте да изляза. И ще бъде хубаво да си направя един списък с кои коли притежавам и кои не. Тъй като наистина си нямам представа кои коли имам. Гледайте какво става. Коли. BMX-чета. Това тук е между другото гаража ми с мотори само. Еми, не исках да ви спойлвам всичките ми коли. И поради тази причина кътнах до тук. Но се оказва, че я нямам. Така че отиваме да изтеглим още 2 милиона някъде. И купуваме колата. Изтеглихме кредитчето. Време е да купим колата. Като добрата новина е, че се предлага от Денис. Като трябва да има брутален тунинг. Това е пример... За това как може да изглежда накрая, а така е стокова. Вау! Това ще бъде брутално. А, в какъв цвят да я вземем? Темит. По принцип, Audi предлагат тези по-специалните си коли в един брутален сив цвят. Само че тук играта не ни го предлага. Така че ще я взема в бяло. В новият гараж. Не ме попитаха обаче на кой етаж да я доставят, което е странно. Сега ще бъда изплёкана на първия, сигурен съм. Ще си направя един етаж само за Audi-та. Един за BMW-та и един за Mercedes. Останалото ще бъде, да речем, за топ най-бързи коли. Като ще бъде Светата Троица там. За хората, които не знаят коя е тази Света Троица. T20, Osiris и Zentorno. OG коли. Също така за този бърз кредит, ако се чудите откъде основните ми пари седят в друг герой. И просто си ги изпращам по банката, да не се чудите. Кевиме, че буквално една улица разстояние е от казиното до гаража. Тук що я доставиха. Стоп. Също сега, къде мога направо да си я вкарам? Ехо. Къде е входа на този гараж, бе? Аха, ето тук. Интересно. Това ще го оставя на петият етаж. Там ще бъдат малко по-различните коли. Вече сме почнали първия с Audi-та, така че ще си остане само за Audi-та. Като на края на това видео ще видите и цялата ми колекция от Audi-та. Но първо нека тунинговаме това. Качинг! Уляля! Очилата ми променят цветовете една секунда. А! Красота! Какво бижу само?
Айде, да отиваме да го тунинговаме. Ау, какъв звук. Тюметражът вижда ли се? Почти не. Добре, ти сериозно ли, маняк? И умря даже, пу! Отиваме при Бенис. Защото там ще можем да сложим всичките неща на тази кола. Мале! Ние сме я карали в мегата, но там управлението и скоростта на колата нямат нищо общо с тези тук. Тъй като там са пипани както си искат и изобщо не отговарят на това от самата игра. Но тази кола определено е брутална. И сега съм сигурен, че няма да имам толкова хубави други джанти и ще ги оставя тези. Само погледнете. Мама мия! Опаля, добри ден, добри ден. 140 за ремонт. И слагаме апгрейда, който струва 500 000. Така, раз, два, три. Парите изгърми. Хо-хо-хо-хо. Добре, сложихме раздувките. Така. И сега започваме с класическия тунинг, армър, спирачки, бъмпари. Я да видим отпред бъмпарите какви ще бъдат. Така. Ще я направим бруталка просто. За сега тези най-много ми харесват. Като карбонови, разбира се. Това пък какво е? Ало не. Всъщност може и тези да сложим. Те са такива улични. Ще сложа ето това. Само че ги объркахме и трябва да взема това. Тъй като това е секондари. Нека си е първото. След което отзад. Моля. Не. Не благодаря. Това е разликата? Нещо отдолу. Аха. Така. Ето това като цяло доста ми харесва. Но пък и това. Само че той отстрани е много голямо. Нека е номер 6 за момента. И номер 6 ще си остане. Добре, слагаме го. Я да видим отпред тези. Ето това ще бъде. Двигател на макс. Мале, колко много пари ще заминат само. Ауспусите. О, задай му. Тук трябва да внимавам, трябва да са брутални. Ако изобщо има такива. Ето тези. Десети номер, карбонови. За улицата. Ще има ли някоя изгъзица? Две такива. Не. Ще е по-хубаво да са повече май. Да. Кое беше това чудо? Ето тези. Карбонови, улични. Бруталка. Експлозиви не. Грила отпред. Класическия. Това променя по някакъв начин фаровете. Не знам как, но ще го сложим. И сега да видим капака. Не. Няма да го пипам. Карбонов. Не. Колко агресивна изглежда така. Това не ми харесва. Това също не ми харесва. Вентове, при положение, че двигателят е отзад. Ами май ще си остане това, да. Къде отиде, бе? Ето го. Слагаме го него. Клаксона няма да го пипаме. Интериора. Карбонов. Вратите. Класически. Сега няма да я правим някаква изгъзица. И седалките ще ги оставя класически, тъй като искам да се вижда логото. Вуанът. Класически. Цветовете. Може би в червено, тъй като знам, че на RS моделите или NES таблото е с червено. Поне това, което се изпълва.
Но както и да е, това не е от толкова голямо значение. Единствено ме дразни, че не мога да сменя ето тези. И как може на такава брутална кола да сложат толкова обикновено табло? Както и да е. Ксенонови светлини, неони, ще добавим този път. Като... Чайте първо да определим цвета на колата. Ще гоня сивото, ви казах. Имаме ливарита. Бяла линия, която не се вижда. Черна линия. Оу, Deutschland. Това какво трябва да е? Пак нещо бяло. Така китайска изглежда много готина. Ема май по-скоро ще искам да я запазя само с цвят, не знам. Ако беше изцяло, щеше да бъде май по-добре. Това всъщност не е зле, изглежда като състезателна кола. И с тази линия също напомня ми на God of War. Това е някакъв графит, е тук, но бяло. 10F, черна линия. О! Да. Едно от тези двете ще бъде. Добавили са новите модерни странични огледала, но не и вътре готиното табло. Окей. Черен номер. Да пребоядисаме. Мале и в лилаво изглежда бруталка. Къде е онова сиво, за което ви говоря? Ето това най-много се доближава май. Stone Silver. Или това също. Не, Stone Silver ме кеви повече. Добре. Боцкаме го него. Вторият цвят. Червен трябва да бъде. Задължително. Лаварет, ето така. Оу. Вътре таблото можем да променим. Ще го направим същият цвят. Stone Silver. Нека се върнем на ливарито. Черно ще бъде. Основните ни цветове ще бъдат сиво и черно. Покрив. Я да видим. Нещо по-маничко може би. Не ме кеви така. На капака е достатъчно. Може би нещо друго. Ми няма да има нещо друго. Така ще го оставим. Продажна цена 1 470 000 за момента. Но имаме още доста неща, които можем да променим. Това тук е ръбесто. А така е. Разбрах кое. Изкликнах. Разбрах кое ще сложа. Добре, че тия сефтини поне. Скъртовете. С това отпред не ме кефи. Така че избираме ето това. Като даже това май е по-добре. Това нещо много голямо ми идва, да. Ето това. Спойлер! Тук не трябва да прекаляваме. Като най-вероятно даже и няма да има хубав. Оу! Този е приличен. Моля! Какво е това, бе? Ужас! Мисля, че разбрахте кой си харесах. О, боже мой, ужас. Така. Здравей, приятелю. Тук едва ли, да. Сваляме го максимално надолу. Красота. Трансмисия. Разбира се, че рейс. Турбинка. Мале, колко пари похарчих за тая кола, бе. Джанти, тук не е никакъв шанс. Никакъв шанс. Жалост, едва ли ще харесам къстъм джанти. Просто тия оригиналните са трепач. Да. Кофти. Няма да мога да им сменя цвета. Задължително против патрони. Тая смолк ще добавим черен. И последно нещо, прозорците. Бомба! Тази кола стана тепач просто. Мама мия, колко бързо набира.
Жалко за джантите. По принцип, ако изложа офроуд гуми, няма да хлъзга толкова, колкото сега. Мога ли да видя колко е топ спида? Ей, тук ще сляза на тази магистрала, вътрешната. Пази се, чочко! Я да видим. Мръс на газ! Така. 100 мили. Сто и 20. 130 и нещо, но сме леко надолу. Ми, 130 мили като че ли е бейс спида на колата. Без бабунки, без такива работи. Като 130 мили не са никак малко. Това са цели 209 км в час. Давайте да я прибираме в гаража. И да ви покажа цялата ми Audi колекция. С тия гуми обаче наистина ще имам проблеми при завоите. Мали за малко да я ударя. Преди един ме удари, сега няма да го допускам. Така, опаля. Айде ниво първо. Така, ами оказа се, че нямам чак толкова много аудита, колкото очаквах. Така че може би гаражът ще бъде разделен на две. Тъй като още две аудита мога да взема, които да бъдат с различна база от тези, които може да видите. А пък от другата страна да наредя BMW-та, тъй като и BMW-тата са малко колкото аудитата. Вече цял етаж за Мерседес със сигурност мога да направя, тъй като Мерседесите са адски много. И останалите коли вече са за другите етажи. Това са моите 4 аудита, които аз притежавам. Като днес направихме ето това бижу. Тук имаме тази. Едно Audi Q, което е електрическо. И това тук мисля, че беше А5-ца. Не съм много сигурен. Ще ви изложа. Електрическо е всъщност. Omnis и GT. Ясно. И то тия двете са електрически, тия тук двете не са. Липсва ми по-старата генерация на R8, която е 9F и един драфтър. Като всъщност няма да мога да ги наредя и двете тук, тъй като имам само още един слот. 5 коли на страна. Еми ще купя някоя от двете, за да ги допълня. Може би драфтера, тъй като вече имам от R8 моделите. От другата страна ще наредя BMW-та, а на горният етаж ще наредя Mercedes-и. Та хората, тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте новия в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.